Алиса, Алиса, страната на терористите. Алиса, Алиса, страната на терористите. Какво видя там? Сега ще ви каже Илиян Петров, неде под град Русе. България ще ви каже какво там видя. Алиса, Алиса, страната на терористите, видя как правят атомни бомби и правят всеки ден и нощ, правят те атомни бомби, подготвят земята за ядрена война, подготвят майко, о майко мила, защо така? Защото ние сме виновни. Помагай на бедни и нещастни, на бездомни. Помагай и няма да има война на земята. Това ви го казвам, Алиса ми го каза. Да. Милиарди хора ще умрат на земята. Да. Милиарди хора ще умрат на земята. Алиса, страната на терористите. Алиса ми го каза. Да. Алиса в страната на терористите. Да. Нека има мир, разбирателство, любов. Аз ви го казвам. Бъдете мили и добри. Помагайте на бездомните, на нещастните. Ето ви го казвам. Илиян Петров Недев от град Русе, България. Обичам ви. Мир, любов, разбирателство. Помагайте на бездомни и нещастни като мене. Бъдете благословени. Обичам ви. Това е. Град Париж, Франция. Столицата на Франция. Това е.